Не бе, чакай! Марио почти нищо. Тръпна и повече на стартира. Да, 100 минут! Пакта! Да, бой! За пак, бе, ние сме От пак. пакта, аз па пакта. Малко зомби! Егати и кучето! Бем. Нищо не свирквам пакта. Изгорел на тези пакта. Бой! Добре, Аз си слагам броните! Тони! Не се чудите! Това е ретард. Какво значи ретард? Ретард значи Марио. какво значи Марио? Ами... Марио. Такъв въпрос не се пита. Ретард. Кой е ретард? Марио е ретард. Много смешно. Сега се опитам да си мина моята паркур. Хора, знаете ли Марио само какво може да минава? Неговия паркур. Хо-хо. Който мога го мина и зомби. Да, зомбите тук ми закачи до второто блокче. Зомби ти минава паркура. По-добре. Времена. Застъпнах! Еми хора, това ще бъде за клипа, макар че нищо не направих. Всъщност ще го направя. Напротив, хората гледаха Как си наклон паркура. Марио, нека още малко да погледнат хората. Добре, сега какво да гледаме? Да се изби... Аре, напишете арената. Добре, ама без опнати неща. Добре, айде. Ама леко тебе пак... Имаме читери в сервера. От читери взирам ретарите. От ретарите взирам Марио. Аз! Маймуно, аз си взимам като... Защото си читери, имаш читер кабони. Не, нямам. Моята си е тази, където нося в момента. Опа, аз веднъж не да без да искам. И зомби има при мене, което е мега тъпо. Влизай си вътре. Помощ! Кой е на спална? Етник Сторм. Дано при мен няма крипари. Имам ли си чак с крипа, ще имам глави. Имам ми глави много хайп. Може ли да направите времето? Не. Добре, не тръгваме към PvP арената. Окей, но може ли някой да оправи времето, защото Оправихме много го. лагва? Оправихме го. Читай го трудно да направя, тъй като го направих при мен е прекрасно време. Аз съм на 3 сърца. При мен е 50 градуса. Който иска да се телепортира при мен, аз съм вече в нея. Бой! Малко дайче! Не, си да не го рух в поле. Добре, чайте само какво ми трябва. Добре. Добре, аз ако мога да си оправя една кирка поне или меч. Защо? Само ако ще се побием и това ще бъде в клипа. О? Добре, сега е малко. Аре, кой ще се телепортира? Айде, Мария! Свърши ли сте?